беше въпросът да... Що дете, къста биляга? Чакай, дръжа. Ето, мамо, това е твоята питка. Айде да ти вървим. По вода, мамо. Пускай. И като по Айде! Добре, добре. Ти ще я сега да хванеш. Да, ела тук. Къде са предметките? Ела тук да си избереш нещо. Хайде сега. Хайде да видим какво ще си Какво избереш. ти харесва? Чакай. Значи, щом се чуди, иначе има избор. Има. Речника. Айде! Първоречни паспорта. Така. Абе, бабо, какво ти трябва тая елка? Тя твърдя. Много го иска толкова спорт. Браво! Ами ще говори езици. Ще говори езици, ще пътува в чужбина и се занимава и с финансови дела и всякакви. Готово. Речника и Това даже беше И си ги отделя, и си ги отделя. Спорта и Елката, като не можа другите да ги хвали, вика я поне елката. Прецени, не знам. Обаче не се фърна веднага. Видели, че Снимам детето, Дуе, снимам детето спокойно. Ето паспорта да си иска. Паспорта, бабо, Много си го паспорта, иска ясно. толкова спорт. Браво! И речните, езиците и паспорта, това е. Златната ви злата. Сега мога ли аз да си получи паспорта? Мишката ще ми даде да си вземе. Тя всичко ще напипа, ако оставим още. Ема, значи можеше да отиде и по-натам, а тя от това си взе. Дени, сега какво беше? Свани се на нихме бъчени. Без компютъра няма. Айде, снимай. Но много важно паспорта, защото... Ето, мамо, за тебе, заповядай. Заповядай, да си жива и здрава и да ти върви живот, да видим. Така, стата, браво, значи, няма гладна да бъде. Няма гладна да бъде. Ти хубава. И сега какво нещо в мед трябваше, Дени, нали? Нещо. Ние в мед, да. Ние в мед. Първото парченце си взимаме и всеки си толкова. Чакай сега да я разчупвам. Ние в мед, после вие в сол. И накрая аз с пържоли. Не чакай да ми се събере. Нали, че той те снима непрекъснато е с на камера. А тебе кой ще снима, Милен? Тебе никога те няма да Сашо? Да. Ето Саша. Кой? Усмихвай се. Да, бабо, добра ли си? Хайде, тук с майка ми, дайте. Айде, снимай. Така да. Аз филм, че правя. Така че... Да ме вижда тя, нали сега? Тя няма 5 месеца. Ама това Бого трябва да снима, той снима Верка. Ай, снима ли? Ето, ще ги изпрати да Аз ги сега Не, не е снимал, не е снимал. той Не, снима. Вере, сними си с бебето. Снимки трябва Аз да тебе снимам нямам Сашо, никой на той книга сега снима. снима.